Колеги, в обедната почивка, вместо да обедвате днес, ще ви покажа какво правиме, докато вие най-геройски излекувате и пращате обратното хората да работят. Ето ви как изглежда пътя за Белград вече. Ако помните паважи, ако помните как изглеждаше. Година и половина труд, дължащ се на докторите. И успяхте да работите така в пандемията, че всичко да се случва, нищо да не спира в държавата. С нови мостове, мантинели, маркировки, огради, съоръжения. Министър Аврамов да си генерал. Си кара с нас. Звънете и да тръгне след нас. Ако разрешите, Да, говориме си. това, че наистина успяват толкова много хора да го преболедуват вече и буквално след това натрупват антитела, които им разрешават да се върнат обратно на работа и да се включат активно не само в работата по магистралите, но да лекуват пациентите е изключително важно. И аз винаги съм казал, че колегите не трябва да се страхуват, когато са изкарали заболяване. Гледай как красота, Балто. Погледни, брат. Погледни, бе. Красота, бе. Красота. Точно така е. Затова сме фронт. И това е Докторите изключително лекуват, важно. оздравяват и връщаме в производството. Всеки здрав трябва да работи, за да не спират процеси. Журналистите много наблягаха, че едва ли не Пирогов е гнездо и там се заразяват много колеги, но всъщност се оказва, че сега Пирогов е болница с най-много пък преболедували вече, които в момента всичките работят на първа линия и лекуват пациентите, които постъпват в Пирогов, които изобщо не са толкова малко, но ние правим всичко необходимо да получат качествено лечение, да ги излекуваме максимално. Имаме 7-800 оздравели вчера. 946 мисля, че са. Близо 1000 души, които За последната една седмица почти 5000 души от четвъртък миналия до този четвъртък 5000 души са излекувани и са излезли от лечебните заведения и са успели да се справят с инфекцията благодарение на лекарите и сестрите, което е... Аз съм много доволен от тия числа. Много са обнадеждаващи. И то не само от големи лечебни заведения, от всички лечебни заведения в страната. Голямо. Сега ще се кача нагоре, то се вижда в двете посоки. И така ще спреме на моста. Всичко това са нови мостове, Балто. Всичко това са нови кръгове. Всичко това е направено от тези месеци от февруари до сега, докато вървеше пандемията. Благодарение на докторите. И разбира се усърдието на строителите. Ето ги милите как работят. Няма спиране. Оздравяват, връщат се. Как сте, лъвове? Здравейте, доживяхме да те видим. Поздравях! Здравей много! Здравей да сме. Действате ли? Действаме, тръпките ни останаха тук, да ни дам господин Това е директора на Пирогов отзад. Зад него министъра, здравния. Лекува по 1000 човека на ден и ги праща в производството. Айде да ви е успешно, сега ще спра тук. Бързите комуникации, от това по-хубаво нещо няма. Ние, между другото, подготвих с Коджейков, се чухме Виж вчера. каква, Балтов, Да. виж каква маркировка. Тук като стъпиш, тя веднага бучи и ти показва, че не си на правилното място. Така ще спрем ето тук. Ето така. Внимателно, все пак се оглеждайте за коли, само за една минута, за да си го представите в двете посоки как е. Да. Вие
маркировката. Вече да дойде. Готвим екипите, когато ще имат предпазни костюми и всичко необходимо. Двата хеликоптера, които са определени, колкото разбрах, имат нужда да летят. Два хеликоптера правителствени, прекрасни, ремонтирани, готови са, готови са на всяко време да излетят. Не трябва да има... Да видите и Петя какво прави, не само вие. Осветление лед. Осветление. Гледай каква е красота. Гледай каква е красота. Ето я София на това. За това сте ни толкова важно, бързо да лекуваме, здравите да се връщат на работа. Здравите да се връщат на работа. Защото тук има още един психологически проблем. 16-17 дена лечение и ако го удариш още един път с карантина, още един път му забраниш да излиза, на него ще почне да става месец и нещо. Не е работил, физически и психически се е мъчил как да се справи и като не може да излезе да диша въздух, да си върши работата, тогава ще загубим хората. Много деликатно и много разчитам на докторите. Човек по човек, който е здрав, отива да работи. Работата носи свобода, работата носи удоволствие, работата носи живот, взима заплати, храни семейство. Не се плаши. Всички по-леки случаи могат спокойно да приключат някаква карантина с мина 14 дена. Тези, които са в по-тежки смени, те трябва още малко време за рехабилитация. Рехабилитация, но и аз трябва да се рехабилитация. Но всички влизат обратно. Трябва да си на местото. Държавата не трябва да спира. Държавата трябва да се движи. И първи ще излезе на живота и здраве, ще види то, ще тръгне противата, ще бъдат нагоре. Защото имаме нация, която за разлика от другите не очаква, че само с военни положения забрани, заповеди. Да те е страх от ресторант, не отиваш на ресторант. Нас ресторант се ходи по желание. Защо трябва да ти забрана да ходиш? Нямаш ли акъл, че ако не е празник, ако не се пазиш, ползи вечеря с къща. И като отидеш там да пазиш дистанцията. Разчитаме, накарайте хората да го обмислят това, за да не им се налага това. В Европа с тези мерки, дори страните, които имат по-тежки мерки от нас, са в по-лоши. Аз наблюдавам Брюксел. Когато бех на съвета вечерта, техният премиер затвори Брюксел тотално. И до този момент няма показател по-добър от нашия. Затова докторите, сестрите, давайте по 1000 лева. Всичко, което се дава. 70 милиона лева на месец за първа линия. 70 милиона. Давайте, помагайте, основната цел е по-да здраве, да може да бъде на работа. А не да го притиснете човек още толкова, да стои да психиазва. Това трябва да бъде вашата Към цел. всеки човек подхождаме максимално индивидуално, зависимо от него сфера. Всеки лекар решава за всеки човек. Трябва да ви кажа, че голяма част от хората това го оценяват, защото може да Го единстваш ли? Държавата си работи. Държавата работи, болниците трябва да работи. Какво да работи? всичко, което успяхме да
милиона сме ви дали за тестове. За тестове, точно. 15 милиона. 50 милиона за лечебните заведения. 50 милиона за лечебните заведения. Пирогов влиза в тези лечебни заведения. Те, между другото, са болницата, която първа направи на 50%. Пирогов се държа от една от най-геройски болниците и затова само нека да премина. Аз съм обещал. Ние правим всичко, което е необходимо. Има мотивация на хората. Разбраха, че трябва да се помогне максимално. Все пак Пирогов се оказа, че и третата по големина болница полегла на България. И неминуемо трябва да отговорим на това, което е като напрежение и необходимост в здравната система. Така че отворили сме над 50% от леглата. Изцяло ще бъдем готови с всичките легла в понеделник. Така че ще имаме, как защото ни критикуват, че едва ли не сме били готови. Ние винаги сме били готови и лекарите и на медицински персонал винаги ще лекуваме. Ако юли месец или август бех почнал да правя болници, нали знаеш ли какво ще да говорят? Ние се подготвяме. За един-два дена болниците влизат веднага в ритъм. Сега, хубавото, което наблюдаваме е изчерпателно. Тези кръвни апарати, ако беха казали май месец, че вършат работа, да сме купили 1000. Тогава казаха плазмата. Скоро плазмата не беше така добре минало през изследвания и научни доказателства, които да казваме, че това е плазмата, която е панацея. Вижда се, че тя пак не е панацея, но в някакви случаи помага и то по точно определени индикации. Окей, подгответе се за тези случаи. За тези случаи. Добре? А? Така малко и да ни стане здраве. Не ги изпакирам. Драго ми е да карам по голите поляни. Тук беше жито. Тук бяха царевици. И продължаваме до границата. Калотина почека да го правят? Не, самото КПП. Айде като ходиш догоре да го видиш, виж КПП-то да ги засила малко. Това е за 6 не знам месеца по-рано е пуска. Така че иди виж само КПП-то и това свобода на младен на тежисти свобода да сложат катаджи и полки. Това сега виж как карат. Вече му се радват и ще карат като 200. Колко? 110, ама ти ще видиш как ще карат. Осветление, всичко на кръговите. Добре, Петя, продължавай, ходи до границата. Ще пръщам докторите, че те това им беше за обедна почивка, разходка.